което има значение тази вечер е как ще завърши двубоя. Димитър Илиев с още един великолепен пас към Тел, който този път ще отбележи гол и ще изравни резултата. Един на един в 56-та минута. Фантастичен пас от капитана Илиев. И макар да имаше известни колебания при повеждането на топката, Мичин Тел обележи. Въпроси преди почивката, че Локо Пловдив ще се нуждае от магията на своя капитан, а ако иска да има успех в днешната среща, магията на Димитър Илиев бе проявена в пълния и блясък в тази 56-та минута с паса към Тео, който импровизира при завършващия удар и успява да изравни. Супер агресивна игра от Талясков, след това Каракашев и Иванов разиграха по великолепен начин, за да може да се отвори възможност пред Димитър Илиев за едно подаване, което е виждано, може би, стотици пъти по българските терени. Подаване за пазена марка за Митко Илиев. От дясната страна, от външната страна на Антуан Конте. А въпреки, че загуби почва под краката си в последния момент,